Здравейте, уважаеми зрители, в навечерието на рождествените празници. Вие сте с Народна сила, българската медия за геополитика и актуални неща, събитията, които няма да ви кажат по телевизиите. Много интересно и бих казал много показателно, защото все пак сме именно в навечерието на Рождество Христово. И от Съединените щати, където християнството отново е на почит, с остри критики към Европа, която е дехристиянизирана, постхристиянска, даже бихме казали, Европейския съюз все пак е най-антихристиянското формирование в човешката история, може би по-антихристиянско дори от Османската империя или първия арабски халифат. Какво имаме предвид? Съединените щати и по-точно вице-президента на САЩ Джей Ди Ванс с мощна критика срещу Европа. Ванс каза, че държавите от Западна Европа, които притежават ядрено оръжие, могат да се превърнат в сериозен риск за сигурността на Съединените американски щати, ако националната идентичност на тези страни продължи да се променя заради масовата миграция. Знаете, разбира се, че 30-40% от населението на Франция не са коренни французи, бретонци, окситанци, корсиканци, немци и прочее. Знаете, че над 20% от населението на Германия не са европеиди. И това не го казваме с някакъв расизъм, а просто като фактологическа констатация, която води до конкретни изводи. Знаем, че някои британски градове, като Лондон и Бирмингам, отдавна вече не са британски. И ето сега ви го казва вице-президента на САЩ. Последствията могат да са страшни. Това са ядрени държави, но заради промяната на етническия им състав може да стане много страшно. Великобритания и Франция, заедно с други съюзници на САЩ, в момента нямат усещане за национална идентичност и губят културни връзки с Америка заради имиграционната си политика, казва Ванс. Ако се остават да бъдат затрупани с много разрушителни морални идеи, тогава позволявате ядрените оръжия, каза той, да попаднат в ръцете на хора, които наистина могат да причинят много сериозни щети и вреди на Съединените щати. И според Ванс, вече хора, свързани с ислямизма или близки до ислямизма, печелят изборите в Европа. И това не е преувеличение от американския вице-президент, това е факт. Виждаме във Великобритания вътрешния министър една дама, която ходи с бурки и с забратки, и с хиджаби. С хиджаб май не е ходила, но ходи с забратки. Нали? Ние знаем, тук в България също имахме скандали в Пазарджик с дами, които ходят с никаби и с хиджаби. Нямаме нищо против традиционния български ислям на българо-мухамеданите, на турците, на българското мюфтийство. Но тук говорим за нещо съвсем друго. Иванс казва един въпрос, който аз, между другото, в разговор с доцент Димов пред вас съм го коментирал още миналата година, че потенциално държави като Франция и Великобритания са много опасни, защото те имат ядрено оръжие, а в същото време не е далеч момента, когато тези държави ще имат премиер не мюсюлманин, а исламист. Това може да сте сигурни. Ето и вице-президента на САЩ ви го казва. Кмета на Лондон какъв е? Мюсюлманин, пакистанец. Какъв беше по едно време първия министър на Шотландия? Ако не се лъжа, също мюсюлманин. И само те да бяха. Вътрешната министърка на Великобритания. Въобще на всички високи етажи и нива в Великобритания, например, има хора от Пакистан, от Бангладеш и от други мюсюлмански държави. И те, разбира се, за Садик Хан, кмета на Лондон, много интересна констатация правят някои западни журналисти и коментатори, че той под предлог на светска политика, на либерална, лейбаристка, дори социал-демократическа политика, той всъщност прокарва ислямизма. Как? Ето ви конкретен пример. По едно време човека забранил билборди с прекалено разголени жени в Лондон. На пръв поглед нищо лошо. В крайна сметка казва, не трябва жените да се превръщат в обект, нали, да се обжектифицират, както е модерно по феминистко му да се казва. Не трябва голота да има. И мисля, че тук всички сме съгласни. Чак на билборд по улицата не е редно, вероятно, голота, защото минават и деца и прочее. Само, че някои журналисти твърдят, че той не го прави това от
загриженост за децата, за жените и прочее, го прави от исламизъм. Нищо, че се води лейбарист. А лейбаристите са традиционно светска, дори атеистична партия. Критиките на Джей Ди Ванс към Западна Европа отразяват и новата стратегия за национална сигурност на щатите, доцент Димов. Така и ние трябва да отбележим първо, че ако видим снимката на Махмуд Шабан, нали така беше дамата, за която ти говориш, от британското правителство, вътрешният министър, ни става ясно за всички тези процеси, за които Джей Ди Ванс ясно той не намеква, той подчертава и то дебело подчертава. Още повече в началото на месеца, тъй като света се променя много бързо, всъщност той започна през тази година с промяната в щатите, с навлизането на идеята МАГА, с опита да се изгради нов консервативен световен ред и сега вече минава през големи сблъсъци, разлом, разделяне между либералните сили тук в Европа и една явна по-явна битка между щатите и британското Сити, където се укрепила дълбоката държава. Ето, Тулси Габърт ясно заговори за дълбока държава, за НАТО, за Европейския съюз, като инструменти на тази дълбока държава. Всъщност те какво целяха? Те целяха изграждане, всички тези неолиберали, още от Рейган, от Тачер, 80-те години, в ранната си фаза бяха симпатични, може би, на някои. Ние гледахме с захлас тази витрина в Западна Европа. Всъщност не знаехме, че те се хранят от такива държави като нас. Ние бяхме донора, бяхме храната за тяхната силна икономика, за техния стандарт, за техния луксозен живот. От това го разбрахме с нашето финансово обедняване. Злизането им в Европейския съюз, в НАТО. Въпреки това днес неолиберализма достигна девиантни, извратени форми, крайности, които вече говорят за неговите метастази, за неговата смърт. И той протегна ръка, както на времето в битката с Тръмп, към финансовата криза, към ковида, към Black Lives Matter, към диктатура на малцинствата. Така протегна ръка към най-силното си оръжие, обаче и най-опасно, към исляма. Към малцинства, които започнаха да вкарват европейските либерали. Тук една политика започната от Меркел, много опасна политика, която доведе до цивилизационно изменение в Европа. И това се усеща, вижда се. Вижда се, ако отидем на почивка, на екскурзия, ето вече може да пътуваме, горди сме с това, преминаваме границите свободно, обаче виждаме един несвободен и превзет от исляма имигранти свят. Свят почине на социалните помощи, на умираща Европа, разлагаща се Европа, която започва да мирише силно. Буквално и преносния смисъл. Говоря за големите европейски столици. Затова декември, след като мина почти година от управлението на Тръмп, американската администрация бе принудена по една или друга причина, те са ред причини, но продукт, разбира се, на новото движение МАГА, на новият световен ред, консервативен ред, да изгради един нов документ за национална стратегия, за национална сигурност на страната, в духа, в философията на Америка на първо място, на новата Америка, на възродената Америка. Great America, Make America Great Again, както казват МАГА. Но в стратегията, всъщност, за нас, въпреки че ни го спестиха от казионните медии, почти на либерални центрове, те сигналите са едни и същи. Винаги в Европа, от протести до медиите, ни спестиха, че най-тежките думи бяха отправени към стария континент, към нас, европейците, които сме дали световната цивилизация, култура, банки, индустриална революция, почти всички изобретения. Да, те може да са преоткрити, може да са открити преди нас, но ние сме ги доразвили, ние сме дали импулса на цивилизацията. И през Ренесанса, преди това в Средновековието. Още нашата роля е огромна, от която ние се отрекохме през неолиберализма, защото неолиберализма всъщност с исляма, с мигранти се оказа един биологичен експеримент. Биологичен експеримент за джендър политики, еднополови, мигранти. Защо една тясна клика от партийци, такива, които бяха и при нас, които направиха прехода, те това така добре се разбират в Брюксел, да се укрепят, да използват Русия като призрак и като заплаха, за да могат да прекарват през брокерите в киевската хунта едни пари, които да влизат в дълбоката държава, техните корпорации, фирми, които днес са в лондонското Сити. Нищо повече. Тези пари, които ние отделяме от джоба си, сега на тази Коледа по 400 лева, всеки от нас ще отдели, за да даде на дълбоката държава да има гориво, за да води война с Тръмп, за да води война с Руската федерация, с Китай, за да може България и ние българите, след като ги финансираме щедро от нашата коледна трапеза, да могат те да ни вкарат в поредната национална катастрофа и ние се окажем на страната на новия райх с новата идеология, с розовия фашизъм. Така че в тази стратегия най-тежките думи бяха запазени за Европа.
Като всичко подкрепяше твърденията на, както те казват, крайна десница, антиевропейски, скептични партии, аз бих казал проевропейски партии, борещи се, уважаеми зрители, това и за България трябва да го повтаряме постоянно, срещу брюкселското робство и Четвъртия райх. Точно този неолиберализъм, той е идеология. Той има своята крайност и разбира се е диаметрално противоположна на тази от нацизма, но има същия инструментариум, същите методи. Пак, ако преди имаше чисти раси, сега в момента има диктатура на малцинствата, има диктатура на мигрантите. Всичко това води до крайности, уважаеми зрители. В тази доктрина ясно беше обяснена, че Европа рискува цивилизационно заличаване. Цивилизационно заличаване. Това, което ние повтаряме постоянно, това, което Европа трябва да се гордее. Заради това тук идват толкова много туристи в Европа, за да видят тази стара древна цивилизация, в тази древна култура. В Щатите няма такава култура. Там има нация, там няма този сложен етногенезис, няма всички тези периоди, които са били тук на Стария континент. Но в този документ, който излезе началото на декември, тази стратегия на Щатите имаше много мрачни моменти. В един от тях се посочи, че няма 20 години Европа ще бъде напълно обезличена цивилизационно. В документа се прогнозираше, че от този момент до няколко десетилетия членовете на НАТО ще станат в голяма степен неевропейци. Под неевропейци разбирайте претопени в морето от мигранти, заради демографията, заради конфесионалните различия, цивилизационните различия, заради по-младите, по-силни, по-здрави, говоря по-здрави физически, по-неизнежени хора, именно които идват като мигранти тук в Европа. Млади мъже, виждаме ги тук в България. Колко самолети идват от Пакистан, колко мигранти идват, отидете в големите вериги, в хотелите. Вижте, че това явление е факт. Той стласква от своя страна нашите българи, които искат да работят преди в 90-те години центъра, пред който ние се прехласвахме в колективния Запад. Говоря за Франция, Италия, Германия. Те измукаха нашите специалисти. Сега тези хора от тази втора вълна изтласкват средния ешелон. Хората, които искат да работят в леката промишленост, в сферата на услугите, защото идват по-евтино за бизнеса. И това е един много опасен прецедент, който всъщност вече се наблюдава в Европа със своите крайности. Но в документа ясно се подчерта, че бъдещето принадлежи на патриотичните партии, че бъдещето принадлежи на новите национални партии, на новите националисти и патриоти. Павно сме да подчертая, че в България национализма е съвсем различен от други форми национализъм, той е културен преди всичко. И всъщност в документа ясно се обясняваше, че няма да има разширяване на НАТО, а пак подчертавам Сорос, който беше в основата на тези експерименти, той продължава своите лабораторни опити тук на наша територия с протестите с ППДБ последна битка. Те се отбраняват тази крепост, те отбраняват като за последно в момента, но там НАТО беше споменато, не ОСЕК, на което се залага, а НАТО беше споменато като инструмент за новия световен ред. После почваме Давос, Клаус Шваб, да не изброяваме всички тези неща, от храненето до социалните отношения, бита, социума, в който живеем, атомизацията на обществото, отричането на религията. Много са факторите. Вижте само, наскоро излезе на статистика, извинявам се отклонението, но много сериозен проблем, защото в Западна Европа атеистите и мюсюлманите в момента след малото поколение са водещи. Имаше такава статистика, съвсем наскоро излезе. Аз видях социалните мрежи, сериозно изследване, в което се посочва, че младите не са вярващи, че те не уважават традиционните ценности на своите държави. Тоест как те ще продължат идеята и духа на една държава. Как човек, който не вярва в националните ценности, в историята, в религията, това, което ни е запазило нас, българите, конкретно ето частен пример по време на турското робство като език, религия, история. Как тези хора, които не вярват, не ги познават, те ще запазят духа, те ще предадат традицията на своите поколения. Въобще има поколения, защото и това ни съмнява тук в случая. Но Джей Ди Ванс днес беше напълно безкомпромисен и той всъщност продължи идеята от тази стратегия, за която аз така емоционално ви разказах. Той подчертава, че въоръжените с ядрени оръжия сили в Западна Европа, разбира се, визира Британия и има предвид Британия и Франция, които имат около 300 бойни глави, по официална статистика, могат да се превърнат в сериозен риск за сигурността на САЩ, дори на другите велики сили. Ако тази национална идентичност, за която ние може би вече във всяко предаване говорим, продължи да се изменя, да се променя заради масовата имиграция. И това е съвсем сериозно предупреждение от вице-президента на САЩ Джей Ди Ванс, което той направи официално. Това не е забележка, това не е подмятане, това не е просто мисъл. Това е
официално обращение, в което той предупреждава, че Европа отива към колективно, бих казал, самоубийство. Както към колективни заеми, така и към колективно самоубийство. Според него Великобритания и Франция, заедно с други съюзници на САЩ, в момента нямат усещане за национална идентичност и губят културни връзки с Америка. Тук сега той се вижда, че не познава много детайлно европейската история, но посочва основния проблем. Основната язва, именно имиграционната си политика. И това, което колегата Миланов каза, аз отново ще го подчертая. Ядрените оръжия могат да попаднат в ръцете на хора, които наистина могат да причинят много, много сериозни вреди на Съединените щати. Също така, вице-президента на САЩ заяви, че свързани с исляма или близки до исляма вече печелят местни избори в Европа. И че е абсолютно възможно такива политици, а ние изборихме много примери, тук колегата избори много примери, да придобият значителна национална власт в рамките на 15 години. Аз само ще подчертая един много интересен факт. Много от тези общности, които ще отиват в България, няма нищо против другите конфесии, особено авраамическите, които са близки цивилизационно до нас. Говорим и за юдизма, и за исляма. Нека да съжителстваме в мир. Но когато те дойдат на една територия, те създават, тъй като те са много социални, те създават свои общности. Утре ще създадат организирана престъпност, други ден ще имат свои представители в парламента, а на третия етап всъщност ще имат и представителство в самата власт и в управлението. И ние, българите, ще станем малцинство в собствената си държава. Виждали сме такива исторически примери. Изключително опасно. И затова ние историците много често казваме, че един лекар може да, поради непредпазливост, може да причини смъртта на един човек. Но ние историците умишлено може да причиним смъртта на цели народи. Така че или да проследим всъщност етиологията, болестта, заболяването при смъртта на цели народи. Така че тези исторически примери са на лице, ние сме наблюдавали такива ситуации. Всъщност това, че Великобритания и Франция имат свои ядрени арсенали, че има нарастващо напрежение между Вашингтон и традиционните в кавички съюзници от Европа, че има нова подредба на света и всъщност Европа вече се превръща в острова на тези, които губят войната и България всъщност страда същите симптоми като държавите в колективния Запад и всъщност се нарежда на губещите в този сблъсък. Това е съвсем друга тема, която може би всеки ден трябва и дори в семейството, дори сред по-младите, сред децата ние да обсъждаме. Защото ако България не се запази сред тази болест, от която страда Западна Европа и Европа, Източна Европа, Централна Европа, ние няма да оцелеем като народ. Предупрежденията, колкото и да ни се струват далечни, отвъд океан, отвъд Атлантика на американците, всъщност имат своята дълбока, дълбинна логика и колкото са сложни за нашите късогледи политици, те всъщност чертаят в перспектива близкото бъдеще. Благодарим ви, българи. Весело посрещане на рождествените празници. Да се надяваме, че ще има и България, ще има и България, в която се празнува Рождество Христово и занапред, а не това, което се случва в западноевропейските държави, в много от които дори думичката Коледа, Рождество Христово е фактически забранена и празника се погазва, гаври и се подменя или с разни джендър флуидни глупости, или с близкоизточен лахабизъм и салафизъм. Благодарим ви, до нови срещи. Благодаря.